дошли отново на поредното събитие в рамките на месеца на фотографията. Аз се казвам Диана и съм представител на Галерия 10. Удоволствие е да представим Борислав Чонков с неговите две експозиции в случая. Ерозия, която е експонирана тук, и полска архитектура от другите части на залата. За него ще ни каже малко повече Анатолий. Дамата, която е представител на полското посолство в България, и той самия. Аз се радвам, че вие за пореден път сте тук в, така да наречем, една от последните изложби, които откриваме, две в едно, в Месеца на фотографията във Варна. Както знаете, това е трето национално издание на Месеца на фотографията, организирано от Национално сдружение Фотографска академия на Кюркчиева и със съдействие на нас, Андария, Анатолий Радев и Дария Василева. Радваме се, че сте тук. Радваме се, че имаме специален гост, госпожа Анна Янишевска-Мятович, която е първи съветник към посолството на Република Полша и тя е между нас. Това е много важен момент. Радваме се също, че тук освен така възрастно твърдените и хора с опит професионални фотографи, присъстват много млади наши колеги и фотографи, които вече доказаха с своите изложби, участие в изложби, доброто си фото, око, така да го нарека. И за мен е удоволствие сега да дам думата за приветствие на госпожа Янишевска, защото за нас и за Варна това е наистина едно признание към труда на господин Борислав Чонков, един така утвърден фотограф с много младежко сърце, с много отворено фотографско око, нали, към тематиките, които фотографията обикновено поставя. Така че моля за вашите аплодисменти за госпожа Янишевска. Добър ден, благодаря. Уважаеми дами и господа, много се радвам, че имам честа да открия заедно с вас изложба, посветена на четири полски града, кандидатствали на Европейска столица на културата 2016, Гданьск, Торун, Варшава и Вроцлав. Бих искала сърдечно да благодаря на господин Борис Чонков за нейното реализиране. Идеята за Европейска столица на културата се заражда още през 1985 година и днес е една от най-популярните инициативи на Европейската комисия. Всеки пореден град, който изпълнява функцията на културна столица на Европа, отбелязва значително развитие в областта на културата и туризма. Наблюдава се нещо още по-важно. Сплотяване на жителите на културните столици и усилване на чувството им за отговорност и приналежност към града. Знам, че вашата красива морска столица активно се стреми към тази цел, а богата и интересна програма на Месеца на фотографията 2012 в Варна е чудесен пример за това. Радвам се, че в рамките на този празник на снимачното изкуство жителите и гостите на Варна ще могат да се запознаят с четири известни полски града. Впечатлена съм от таланта на автора на снимките Борис Чонков и от неговото умение да представи добре познати градове от толкова различни гледни точки. Тук бих искала да отбележа, че въпреки че всички представени градове се базират на европейската култура, богатата история на Полша и Централна Европа е белязала с отличителни четири всеки един от тях. Мисля, че сте се съгласите, че журито, което е трябвало вземе решение върху кой от тези четири града да се съсредоточи вниманието на европейския културен свят през 2016 година е имала доста трудна задача. Също толкова труден ще бъде изборът на Булгарския град, който ще бъде Европейска столица на културата през 2019 година. Според мен Варна отговаря на всички изисквания за изпълняването на тази функция и искрено пожелавам на всички варненци кандидатура на вашия град да спечели конкурса. Благодаря за поканата и ви пожелавам приятни естетически преживявания. Благодаря за
милите думи, а сега давам думата на господин Чонков да представи своите две изложби, които наистина са много пъстроцветни и много интересни. Добре дошли на всички, на всички приятели, гости, фотографи. Аз по-скоро съм улеснен, че само ще добавя нещо по двете изложби. Защо са тия четири града? Аз не съм ги снимам специално заради конкурса Европейска столица, но така се случи, че четирите са кандидатствали още от самото начало, защото 11 града още кандидатстваха. Гданск, защото живях там 18 години. Това беше за мен втората Варна, защото също и морски град. След това Вроцлав, защото в Гданск след втората, третата година един колега фотограф ми даде една покана. Вика, виж, тук има една покана за актов пленер в Вроцлав. Там има такова фотографско общество. И така започнах актова фотография в Вроцлав. След това Торун, защото Торун ми стана един от най-любимите градове, защото 6 години подред съм включен в екипа на, за снимане на стария град Торун, дори в една от тези едиции участва и Ангел Ненов, шефа на фотоклуб Варна. И последно Варшава, защото последните там 10 години вече там има ателие от общината. Така че остава да кажа и така скритата ми цел беше да покажа все пак във Варна не само красотата на тези градове, но и по снимките смятам, че се вижда това старание, това поддържане на тия градове и мисля, че има кой да се получи специално във Варна, за да има поне някакъв шанс да се усмени и Варна да участва за европейска столица на културата. А останалите два комплекта от изложбите, това е Ерозия, това е един бъдещ, сега е модерно да се казва проект, нали, за щело и нещело. Но това е моя идея да покажа дори и нова и стара фотография, така обработена частично, не толкова с Photoshop, само по-скоро и кадрирането. Главно снимането е при самото снимане на някакви ефекти и след това с други такива програми да отнемам от някои от снимките, да се постарая да ги загрузя, те всъщност стават по-красиви и това е смисъла на Ерозия. Тук темата е българска, това е от един пленер на колегата фотограф Митко Петров. Това са полска тема от различни. Това е първата е портрет на една моделка. Това е Ерос Шоу в София. Третата снимка е от пленер на Мари Грауш. Самия Мари Грауш е отзад. На четвъртата снимка е Мег Моралес. Топ моделка на щатите. 2006 година е това след тях. После наркотици и така нататък и в Берлин влиза в групата на Куя, артистите и в третата едиция на Международния Куя фестивал, това значи фестивал на артисти Георги Лезвики, тя вземаше участие, това е една от моментите, в които тя участва. И последната е един пленер в едни каменоломи в Полша. Още веднъж благодаря на всички. Радвам се, че ви харесвам. Благодаря и на галеристката. Даже мислех тук да предложа на колегите фотографи да направим един фотоконкурс Мис Галеристка. И особено се радвам, че дойде госпожа Анна Янешевска, която още когато видях, казаха,
Неудобно ми е, много ми се иска да направим една фотосесия. Диана Овчева за просто прекрасното среща, което по време на целия месец на фотографията предоставя галерия 10. Също така да ви поканя на 27-ми на воркшопа с господин Чонков, с господин Ангел Ненов, който ще бъде интересен. Така че ни пропускате и елате на него. Кажете на всички останали приятели, които желаят да бъдат тук. И Диана, в заключение, може да кажа нещо. Аз желая успех на изложбата. Искам да дойдат повече хора да я видят и да се запознават с творчеството ви. И да ви кажа, че сме на разположение за въпроси, за каквото и да е било. Може да се обръщи към мен или към господин Чонков. И мога да кажа, че там вече има да, в другите зали има друга изложба. Долу ще може да се вземете по чаша вино и полски сладки. Това е много полския магазин. Торунския перники, така наречени. Специалните сладки от град Торун. Така че да опитате всичко полско днес.